Благодаря за поканата за това изслушване. Преди да започна със своето изложение, бих искала да поднеса своето извинение на онези български и украински граждани, които са се почувствали засегнати от думите ми. Това не е била моята цел. А сега нека ви разкажа в детайл какво се случи в последните дни. Дните между 29 и 31 май бяха три много тежки дни, в които прожекторите бяха насочени към Националния кризисен щаб. На цяла България беше ясно, че задачата, която стои пред нас, е много трудна, че няма опит, от който да се поучим, и че да се подслонят за три дни 60 000 души би било огромно предизвикателство не само за България, а и за всяка друга държава в Европа, която посреща десетки хиляди бежанци. Какво планирахме? Седмица преди релокирането стартирахме дигитална платформа, която позволяваше на хората да си попълнят данните онлайн и да ни изпратят тяхната информация за семейството им, децата им, здравословното им състояние, професия и още много детайли, с които ние искахме да се съобразим. Това беше нашият план, по който действахме около десетина дни, за да можем най-правилно да групираме хората дистанционно. Тази глътка въздух, която дадохме с програмата с хотелите, както и предоставеното навременна закрила и достъпа до пазара на труда, вече дават своите резултати в най-трудната задача – интеграцията. Започнали училище са над 300 деца и над 1500 са подадените заявления за до година. Събраната информация през платформата факт не успя да послужи за детайлен логистичен план, но пък в нея има безценни данни за професиите на хората и техните намерения за работа, които ние ще използваме още от утре, за да им помогнем да открият най-подходящото поприще за тях. Най-високият процент на работещи бежанци, които вие сте постигнали за всичките 10 години, варира между 0 и 3%. Така че много ясно си личи за кого приоритет е интеграцията на хората и кой успява да я постигне. Но най-важното и най-трудното, което постигнахме, е, че всички тези десетки хиляди хора имат осигурен покрив над главата си. Благодаря на екипа на кризисния щаб и на всички институции за безграничните усилия и посветеност през последните месеци. Този екип ми дава възможността да застана пред вас и да заявя. Справихме се с предизвикателство, което България никога не е срещала. Нито за секунда не позволихме дори да се доближим до тежка хуманитарна криза и хора на улицата. А рискът от това беше огромен. В днешния ден, когато почитаме паметта на Ботев и загиналите за свободата на България, повече от всякога е важно да си припомним, че делата говорят повече от думите. Благодаря ви. Колеги, преминаваме към въпросите от парламентарните групи. От Продължаваме промяната. Ще...